Това Николайче от Дерманци. Най-големия бабач, покажи такива малко, бе. Покажи малко, бе. А, така, и турмаците изкара и двата. Гръмни! Циканче, века, направо страшен. Побелях и остарявам. Остара побелям! Косите! Побеляха косите, кажи. Море бидна! Айде, Я кажи, коя си шакнал. Кажи. Кажи, на тебе главата. Дай пак. Наводи годи, адала води! Милионерче. Раз, два, три, номер седи, ти си парария. Игай ти. Сто патрон наша. Ка беше, бе? Покажи, право цели. Джусто патона, айде, дай. Ма ти си пееш и си не играеш, бе, човек. Я поздрави всичките дерманчени. От изпада! 200 лева, 300 лева, бързи пари. За всички дерманчени в Испания. От изпада! Дава шиля лева! За моите пъргави коне. Уди коне ми давай! Але, дава ти коне, да стане! Ой. Викай Меджид. Викай Меджид, бе. Кажи Меджите! Путутуна! Айде, кажи чао. Кажи на всички чао. Дигни ръката, че се не видите. Еш го деба, това деба. Дигай тази ръка.